София. Квартал Лозенец. Тук живее семейство Николчеви. Преди една година техният 17-годишен син Лъчезар става баща. И от тогава насам той поддържа сериозна връзка с Илияна, 16-годишната майка на детето. На 17 години станах баща. Много се радвам, че родителите ми ме подкрепят и издържат финансово детето. Имам най-хубавата жена, най-хубавото дете и най-хубавите родители. Много се радвам, но не знам с какво съм заслужил това цялото щастие. Ситуацията с отношението на майката на Илияна към малкия Георги е доста по-различна. Единствената й цел са парите, които й се плащат от семейство Николчеви, като издръжка за бебето. Обичам Жоренцето повече от всичко на света. Определено бях шокирана, като разбрах, че Лъчезар ще става баща на 17 години, но детенцето така или иначе вече е факт и нещата няма как да се променят. Той си е наше дете и ние си го обичаме. Но тези двете жени не ми вдъхват особено доверие. Просто видяхте тази Радослава, като видя парите, такива очи отвори. На нея са и все пари в устата. Пари, пари, пари. Не може да и се насмогне на тази жена. Сигурна съм, че няма да издържа тази ситуация дълго. По-алчно, арогантно и безочливо същество от майка и на Иляна аз просто не съм виждал. Постоянно иска пари и постоянно говори за пари. Предложихме на Иляна да дойде, да живее в къщи, но майка й не й разреши. Аз съм 100% сигурен, че това е само и единствено под предлог да ни щипе постоянно пари от мене. Не мога да си го представя как ще продължаваме занапред. Въпреки че в началото новината за бебето е голям шок за семейството на Лъчезар, днес младите баба и дядо са много привързани към Жорко. За първия рожден ден на малкия Георги, семейство Николчеви подготвя голямо празненство. Единствените гости, които не идват, са рожденика и майка му. По телефона Мария научава, че Илияна няма желание да се вижда повече с Лъчезар. Направо не мога да повярвам колко нагло се оказа тази Иляна. Не искала да идва на тържеството. Погледнете колко се бяхме постарали, подаръци и всичко, балончета, а тя дори не пожела да доведе Жорко. Направо ми се къса сърцето, като гледам и Лъчезар колко страда. Това е глупаво момиче, нямам думи. 17-годишният баща не може да се примири с факта, че не е видял сина си на рождения му ден. Той решава лично да отиде до дома на Илияна, за да разбере какво точно се случва. Илиян и Огън ми е вързала теникия. Не мога да разбера да не доведе собствения ми син на рождения му ден. Не знам какво става, обаче толкова много се подготвихме с родителите ми за това нещо. Трябва да разбера какво става. Когато тинейджерът отива в дома на приятелката си, разбира шокиращата причина защо Илияна не е довела сина му от тях. 17-годишният баща не е на себе си. Тя скъса с мен, просто е така. Дори не ми даде логично обяснение. Казва ми, че са ни различни характерите. Това е ненормално. Да ни доведе сина ни на собствения му рожден ден, защото са ни различни характери.